Точно се става чудо. Компас е и трудно. Не сега. Ако имаш карта и компас, пак си си носи. Магазини Аса Маркет. Вашия компас в пазарната джунгла. Аса Маркет. Ремъци. Веригите промишлени селскостопански машини. Товаросмотел. Електрони и всички гърнатно-точни и изолационни материали. Абразиви, скрепителни елементи, инструменти, работни облекла. Шумен 830-125. Разград 661-561. Аса Маркет. Аса търговията с технически изделия. Агенция Лудогорска земя. 7 годишна традиция на пазара. Агенция Лудогорска земя. Купува земеделска земи и от... Пълно изготвени документи. Централен офис Разград, търговски дом, източен вход. Телефон 084 66 16 23